You got me thinking. You got me thinking. Добре дошли при нас! Казвам се Ели и съм част от екипа на фитнес клуб Spa & Beauty. Нашата цел е да ви представим екипа от професионалисти и услугите, които предлагаме, като се надяваме, че ще откриете именно тази, която е най-близо до вас, която ще ви накара да се усмихнете, да релаксирате или потанцувате. Здравейте, казвам се Калин. За мен фитнес е като начин на живот е потребност. Ние ще ви помогнем да постигнете избраната от вас цел. Да изградите здраво тяло и перфектна фигура. Или да натрупате мускулна маса. Здравейте, аз съм Рали и преподавам за вас тайбол, степ аеробика и народни танци. Здравейте, аз съм Драго и съм вашия инструктор по спортни и латино танци. Казвам се Генко Симеонов и преподавам смесени бойни изкуства. Здравейте всички приятели на кикбокса. Моето име е Янко Стоянов.
Здравейте, аз съм Ели, водя гимнастика за бременни. Терапиите, които предлагаме, са цяло пътешествие. Те ще ви въведат в един нов свят на усещане и спокойствие и ще ви накарат да се почувствате преродени отвътре и сияещи отвън. Благодарение на меката топлина, сауната успокоява мускулите, намалява стреса и ви кара да се почувствате по-здрави и удовлетворени. Инфрачервената кабина повишава нивото на кислород в клетките, спомага за лекуване на хроничната умора, както и за успешното премахване на токсините от вашето тяло, поддържа кожата здрава и чиста. Парната баня е предпочитан начин за релаксация и отмора. Тя е идеален начин за прочистване на тялото от вредните вещества. Освен това, има противовъзпалително, хидратиращо и болкоуспокояващо действие. Релакс зоната е мястото за почивка, където съхранявате цялата позитивна енергия от различните спа процедури. Това е вашето време за релаксиране, обновяване и пречистване. Очакваме ви! You got me thinking. You got